Здравейте! В това видео ще се фокусираме върху менюто действия в модул Каса на Livo. В горния десен ъгъл на модула виждате бутона Действия. От тук имате достъп до всички ключови операции. Ето какво може да направите. Нова каса. Създайте нова каса, например за отделни пера, като паркинг, асансьор или фонд ремонти. Нов разход. Добавете еднократен разход, като например аварийна поправка или такса към доставчик. Ново движение между каси. Преместете сума от една каса в друга, например от основната в депозитна каса. Ново прехвърляне на депозит. Използвайте го при връщане или препращане на депозит на нов собственик. Нов периодичен разход. Въведете разход, който се повтаря, като почистване, ток, поддръжка на асансьор и други. Нова месечна такса. Тук създавате такса, която се начислява регулярно на всички апартаменти, например такса вход или фонд ремонти. Нова временна такса. С тази опция създавате временна такса, например за ремонт, която има начало, край и месечна вноска. Нов периодичен външен приход. Ползва се при регулярни приходи от външни източници, като наеми и реклами. Нов еднократен приход. Използва се, когато имате еднократна сума, която постъпва в касата, например дарение. Нова промяна на каса. Тази опция служи за въвеждане или извеждане на сума от касата ръчно. Преглед на таксите за следващия период. Показва предварителен списък на това, което предстои да се начисли следващия месец. Много удобно за контрол. Менюто действия е вашия помощник за гъвкаво управление на всички касови операции в Livo.